Господин Иванов, загуба с 0 на 1, но отбора сякаш се представя изключително добре, дори когато остана човек по-малко. Ами аз съм доволен от футболисти, дори мисля, че така имахме доста ситуации, където да стигнем първи до гол. Не бяхме някакси концентрирани или не взимахме много добри решения в предни позиции, но всички се раздаваха максимално, играхме добре и ако трябваше да се вкара гол в някои от двете врати, мисля, че повече миришеше, че ние ще го вкараме. Нямам обяснение относно действията на средата. Много рядко така си позволявам да говоря. Винаги гледам да съм спокоен и хладнокръвен. Но този път наистина не знам защо свири така. Просто на домакините не им трябват точки. На нас не трябват. Остави ни да играем. Остави да се реши всичко на терена. И 0-0 да е. Какво ще стане? Но се опита да вземе така матча в своя ръце. Гледаха го. 5 камери го снимат за... Не знам за къде. Разочарован съм от поведението на главния съдия. Към конкретни ситуации някакви ли имате претенции цялостно като ръководението? Още с започването на второто полувреме започна за всеки един фал от наша страна да дава картони. И очаквах, че не гласи да покаже червен картон на някой. Тая ситуация за втория жълт. При това има 3 ситуации, в които по море играят с ръце. Там дори фалове не се отсъждаха. След това на нас фал с втори жълт картон. Нещо, което изнерви обстановката и след това тая дуспа, където нали, отсъди. И куп обратни фалове. Ето един пример. В 93-та минута ние биеме удар към вратата. Топката среща тяло, не знам. Тяло, ръка на противников състезател. Нашите футболисти дигат ръце за дуспа, той дава фал за тях. Откъде на къде има фал за тях в тази ситуация? Или свириш дуспа, или не свириш. Нищо, играта продължа. Но ще го гледат. Там менторите ли са, кои са там, където го снимаха. Дано да му дадат да се развива, да отиде нагоре да свири 2-3 мача на тези големите отбори, да го приключат с футбола. Защото ние нямаме тази възможност да се обарим и да го приключат. Мислите ли да подавате контестация или е безсмислено? Безсмислено, абсолютно. Аз казвам, 2 отбора, които трябваше да изиграят един матч без напрежение, е така за удоволствие, нямаше смисъл просто този човек. И най-лошото, което е, той се е позволявал вътре да псува футболисти. Валентин Йосков се оплаква, че съдята го е псувал на майка. Сега нямаме другия път, че сложим вътре записвателни устройства. Да ги видиме тези неща, но един човек развали мача. Благодаря.